Здравейте отново, скъпи приятели, в околностите на пистата Red Bull Ring в Австрия, тъй като програмата във формулата е толкова натоварена, че трябва да сме актуални, отговаряйки на някои въпроси, свързани с Гран При на Франция, дошли на нашата електронна поща в последните дни. Иван Йорданов пита, защо Макс Верстапен не беше наказан по време на състезанието във Франция на пистата Пол Рикар, тъй като пресече през първия шикан на трасето, без да бъде наказан. Причината за това е, че самите зони за сигурност във Франция са така конструирани, че би трябвало да намаляват достатъчно скоростта на пилотите тогава, когато те излизат от идеалната линия за движение във всяка една от обиколките. И освен Макс, подобно преминаване направих и най-малка част от останалите пилоти. Така че в крайна сметка нямаше наказание, именно защото се смята, че скоростта, с която са преминали в тази зона, не е била много по-висока или не са спечелили нещо съществено от това, че са преминали оттам. Макар че лично според мен не бе точно така, тъй като действително част от колоната се преподави именно благодарение на пилоти, които успяха да преминат през тази зона за сигурност. За следващата година ще има някои промени на трасето във Франция. Ще бъдат променени и тези ограждения около самото трасе. Нищо чудно да се появят и такива жълти ограничители, като тези, които пък тормозят пилотите в Австрия. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.